Улпия Ескус. Някога това е била най-важната колония на римската провинция Долна Мизия. Днес руините й са разпилени на огромна площ в околностите на река Дунав. Наблизо минава Искър, затова градът се е казвал Ескус, древното название на реката. Пресичащи се под прав ъгъл улици оформяли градските квартали. Градът е основан на мястото на римски военен лагер, който пък преди това е бил основан на мястото на тракийско селище. Част от сградите били построени с зелен мрамор, внесен чак от района на днешния град Бреша. Захвърлени колони. Ето тук. Мей надписи. Улпия Ескус разполагал с две чудесно оборудвани терми. В тях народът релаксирал и обсъждал важни дела. Това е една от баните. Забележете какво импозантно строителство. Но много трудно можеш да се ориентираш кое какво е било. Вижте как колоните и мраморните блокове са нахвърлени безразборно. Сякаш от тук е минал невиждан катаклизъм. Това е храмът на Фортуна. Една от най-емблематичните сгради в древния римски град Улпия Ескус. В храма археолози попадат на голяма статуя на богинята Фортуна, която била покровителка на града. Сграда с мозайка от 3-4 век. В тази сграда са открити многоцветни подови мозайки с ценни творби на древния атински писател Менандър. Мястото е много голямо, безкрайно, обемисто и за жалост оставено така да обрасва на произвола на съдбата. Последният отблясък на Ескус е посещението на император Константин Велики през 4 век. Поводът бил откриването на моста на Дунав, свързващ Ескус с отсрещния град Сочидава. Мостът бил дървен, но с каменни основи и с дължина над 1 км. Истинско чудо на инженерната мисъл в античността. Но малко след това започва постепенният разпад на града. И дори Фортуна, неговата покровителка, не успява да го спаси от трагичната му гибел. През 6 век опустошително земетресение разлюлява земята. Това е краят на една легенда, за която днес никой не си спомня.